След поредица от репортажи, в които ви показахме измамна схема за кражба на чужди апартаменти, идваме при нотариус Краси Манев в град Разлог, който е изповядал първата сделка, за да го попитаме как е възможно да се случи изобщо това и как се изповядва сделка с фалшиво пълномощно. Добър ден! Поздрави от господари на ефира! Опа! Изненада! Спрете камерата, разбира да чуя за какво става въпрос. Когато става чрез пълномощно закупуването на апартамент, проверявате ли съдържанието му, истинността му? Да, разбира се, нали е приложено. Възможно ли е да изповядате сделка с фалшиво пълномощно? Възможно. Ма разбира се как! То това са си съвсем нормални неща. А ако пълномощното е кмет на малко населено място, проверявате ли го, обаждате ли се в кметството? Не, не. Къде ще му намеря с телефоните на кмета, за да се обадим? Как така, в интернет ги има? Тук сте изповядали една сделка. Това пълномощно, благодарение на което е изповядана сделката. Очевидно не сте го проверили, защото такова в кметството не съществува. Възможно е. Би ли трябвало да го проверите все пак? Не съм, нямам такива задължения да ги проверявам. А вие казахте, че ако има някакво съмнение, го проверявате. Добре, нека да погледнем датите тогава. Тук личната карта е издадена на 26 август, а самото пълномощно е заверено на 14 август. Как е възможно? Гледа го, все едно за първи път го вижда. Еми, явно е нещо е фалшифицирано. Не съм го забелязал просто. И работата, повечето неща стават съвсем механично. Просто не съм го забелязал. С това е извършена измама в особено големи размери. Може и да е извършен, аз нищо не казвам. Тоест, благодарение на това, че вие не сте забелязали тези дати, е извършена тази измама. Благодарение на това, че някой си направил фалшиво пълномощно, нали това и... Ама аз също мога да си направя 100 фалшиви пълномощни и да дойда при вас. Мамите някъде. И да дойда при вас и вие да ме прехвърлите 100 апартамента, които изобщо не са мои. Искам да ви кажа, че винаги може да се получи нещо такова. Никой не е застрахован. Не, майко. Гледал съм. Не съм го видял на мен. Ма дали на вас това ви е работата да проверявате абсолютно всичко? Хората ви се доверяват. А самата цена, на която е продаден апартамента, не ви ли направи впечатление? 5000 евро. Защо трябва да ми прави на мен впечатление? Ти има маса такива сделки. Абе, малинко, защо трябва да му правят на човека впечатление някакви дати, пари, цифри? Често ли ви се случват такива грешки? Не. А някога били ли сте съдени заради такава грешка? За каква грешка? Грешка, заради която някой е понесъл много големи щети отново с апартамент. Да съм съден? Не. А финландски гражданин случайно? Не, в момента не. В момента има дело. Там аз не мисля, че имам някаква грешка. Ама вие, господин нотариус, явно никога нямате грешка. Въпреки че отричате да сте допуснали грешка, явно съдът е на друго мнение. Той е определил да изплатите обезщетение от 61 084 лева заради допуснат пропуск при изповядване на сделка. Това е огромна грешка, която коства на този човек в момента. Аз ви казвам, търсете вината в то, което е изготвил фалшивото пълномощно. Защо трябва ние да сме виновни винаги? Защото вие сте закона. Защо изповядвате една сделка с фалшиво пълномощно? Трябва ли да се проверява това? Не съм разбрал, че е фалшиво. Нищо повече. Ама вие не сте проверили, как да разберете? То не може върху пълномощното отгоре да пише фалшиво пълномощно. Ето, че измамниците се възползват от това и... Добре. Хубаво, факт е, възползвали са се. Сега какво казваме? Извинявайте на човека и той трябва да плати 1000 левове, за да може да си върне апартамента, защото вие не сте забелязали това. Няма какво да ви кажа друго. Плюс това за пръв път го виждам това. Ами... Никой не се оплакал, никой клиент не е дошъл при мен и за това. Моля? Много къса памет има тебе, нотариус Манев. Май малко ни послъгахте, защото само преди няколко дни го обсъждахте с потърпевшия. Защото при мен? Ами защото е този нотариален акт, понеже и вие не сте погледнали датата. Не ми е направило впечатление, да. Не се ли чувствате някакси неудобно, че сте причинили такава огромна щета на един човек? Не, аз съжалявам, че не съм го видял. Основната щета е нанесена от хората, които са си послужили с такова пълномощно. Ама те се пробват, ако мине номера. Просто е нормално да ти избяга самите цифри. Искаме да сме сигурни, че при вас повече апартамент няма да бъде откраднат. Обещавам, щом толкова държите на това. Пожелаваме ви да не допускате повече такива грешки заради недоглеждане. Използвайте телефона, понякога той помага. Като гледам Ненчо как се подсмихва, явно не е много притеснен. Май. За сега това е от нас, като приятели. Ние ще продължаваме да следим случая и, разбира се, очакваме прокуратурата да си свърши работата. За господари на ефира, Ева Василинова.
Мете, ало! Абе, давайте им телефона си на тия нотариуси да сверяват информация, ако може. Да. А, дай Боже. Той го имал. А, добре. Ай. Малинко! Кажи. Според мене, заявената квадратура не съответства с скицът. Ето как не съответства, бе? Погледни, бе. Това са само идеални части. С перфектни два външни балкона. С отлична канализация. Сега. Аз, ако бях нотариус, да заверя този документ и случайно не догледам какво пише, щях да продам 200 квадрата вместо 20. 200 вместо 20. И аз искам тук да удара една заверка. Ох, Боже, Малико! На този документ съм... Вземи си я вкъщи и си я гледай. Скоро ще видим още от главните действащи лица, скъпи приятели, в имотната схема. Подозирам, че и те са недогледали нещо. Дано поне прокуратурата да гледа внимателно, е така като Малинко, Ева, и най-вече да вижда, защото разкритията ни продължават.